Деца, днеска имате контролно. Гледайте да не преписате, да не ви пише двойка. Нема да ме хване, нема начин да ме хванеме. Сега ще препишем. Че дали да... Атанас, имаш двойка. Стига де, как ме хванахте? Госпожо, ходи ми се до туалетната, ще отида, да знаете. Добре, ще дойда с вас, да съм сигурна, че не преписвате. Ами, госпожо, вече не ми се ходи до туалетна. Мина ми. Мислихте да препишете в туалетната, пише ви двойка. Ей, Зубър, очилатко, кажи ми колко е корен квадрата от 64 да те смажа, бе. Аре, по-бързо, бе. Евгений, пише ти двойка. Зубър, после ще спукам, кам ти честно. Ще пише някакви пълни глупости, колкото да имам тройка. Тия номера не минават при мене, Мартине. Имаш двойка. Госпожо, дали ще имам тройка? Не, ще имаш двойка. Рушвети в някое друго училище. Гадина? Да, мамо? Ще имаш шестица. Няма смисъл дори и контролно да правиш. О, мерси, мамо. Няма защо, сине.